أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес за Хазрат Усман разияллаху анху ще разказвам за него и докато това ще продължи. За Хазрат Усман първо трябва да помним, че той не участва в битката Бадър, но беше от тези 8 последователи късметливи, на които пророк саллаллаху алейхи ва саллям да участват в битката Бадър. Каза, че те са участвали в битката. Неговото име Усман бин Афан бин Абул Ас бин Умайя бин Абд Шамс бин Абд Манаф бин Кусай бин Калаб беше. И така той отношението му с пророка саллаллаху алейхи ва саллям на пето потомство се свързва с Абд Манаф. Майка на Усман Арва бинте Курайш беше и баба на Усман Умме Хаким Беза бинт дъщеря беше на Абдул Муталиб, който беше баща на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Абдулла беше сестра на него. В една традиция пише баща на пророк саллаллаху алейхи ва саллям Абдулла и баба на Усман Умме Хаким Беза дъщеря на Абдул Муталиб бяха раждани заедно. Майка на Усман Арва бинте Курайш след договора Худайбия тя стана мусулманка. Преселвайки от Мека, тя пристигна в Медина и тя почина през времето на Усман, когато беше халиф и живеела в Медина. Усман, баща на Усман, починал в преди исляма. Краткото име на Усман казват преди исляма, краткото име на Усман Абу Умар беше. И когато Хазрат Рукайя бинте Расул и когато се ражда детето Абдулла, тогава неговото име в мусулманите Абу Абдулла беше краткото име известен при мусулманите. Ибн Исхак каза, пророк саллаллаху алейхи ва саллям своята дъщеря Рукайя прави сватба с Усман, която почина през дените на битката Бадър. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям втората дъщеря сестра на Рукайя Умме Кулсум прави сватба с Усман. Затова казват на него Зуннайрен, двойно светлина има при него. Зуннайрен, Нурен. Затова казваха, че всяка нощ в тахаджуд молитва той много повече рецитираше Корана. Коран е светлина и през нощта ставане е светлина. Така хората казваха, че той има две
светлини, Зуннурейн. И за раждането на Усман някой правилно каза, Усман след Амул Фил се ражда 6 години след това. Някой казва в Таиф или някой казва Мека. Той беше 5 години по-малък от пророк саллалаху алейхи ва саллям. Както е при исляма, Язид бин Руман каза един път, Хазрат Усман бин Афан и Хазрат Талха бин Убайдулла двама вървяха след Зубайр бин Авам и пророк и отидоха при пророка саллалаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху представи съобщението на исляма пред двама и рецитира Корана пред тях и учи за правата на исляма и обещава на тях уважението на Бога, което Бог ще им дари. Тогава Усман и Талха вярваха и казваха, че вие след това Усман каза, о нашия пророк, аз се върнах от Сирия, когато имам изърка, там където останахме, имам до северна Урдун, югна Урду, има един град до Хиджаз, изърка до Иман има едно място, каза, там ние живеехме и ние заспахме. Един човек зови, о хората, които спиете, събуждайте. Наистина Ахмад е дошъл в Мека. Когато се върнахме, ние слушахме за вас. Усман преди пророк съсъм да отива в Дар Аркам, той беше приел исляма. След приемането на исляма много хора вършиха жестоки с него. Муса бин Мухаммад от баща си каза, когато Усман бин Афан прие исляма, негово чичо Хакам бин Абул бин Ас бин Умайя вземайка на него с въжете стави на него и каза, че няма да ти отворя от тези въже, докато да отказваш новата религия. Тогава Усман каза, кълня се името на Бога, няма да изоставя и нито ще изоставя никога. Хакам, когато гледа, че той е силен в религията си, той е свободи на него. Хазрат Рукайя, когато той прави сватби, така разказват, че пророк саллалаху алейхи ва саллям преди да претендира за пророчеството, Рукайя беше прави сватба и с Утба и Утайба беше с Уме Кулсум. Връзката правиха, когато сурат Лахаб беше откровен. Абу Лахаб каза, ако вие двама Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям няма да оставите дъщерите му, тогава аз няма да имам връзка с вас. Тогава преди да има сватба, те дадоха развод на двете сестри. След Усман бин Афан прави сватба с Рукайя и приселиха към Хабша. Рукайя и Усман двама бяха много красиви и бяха пример. И казват, най-хубаво, ако някой гледат, това беше Хазрат Рукайя и Хазрат Усман. Абдурахман бин Усман Куреши каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям отиде при дъщеря си. Тя миеше глава на Усман. Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, о моя дъщеря, да отнасиш с добро с Абдулла. Той е като характера от моите последователи, е като мен. Ибн Исаак каза, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям гледа за преселването, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа, че неговите последователи
които имат изпитание и заради връзка с Бога и заради чичо Абу Талиб, той имаше мир, че пророк със имаше мир. Последователите, които имаха изпитание, пророк със нямаше сила да пази на тях също. Иначе той беше в мира, но жестоки, които бяха хората отнасяха с последователите, той нямаше сила да ги спира. Тогава той каза, че о мои последователи, ако вие отидете към Хабша, там има такъв цар, пари, който има справедливостта. И тази земя е за истината, докато Бог да ви пази от тези изпитания, които вие сега имате. Тогава последователите на пророка са страха от тези изпитания и вземайки своята религия, отидоха към своя Бог и преселиха към Хабша. Това е първо се преселване в исляма. И тези последователи преселиха към Хабша. Усман с жена си Рукайя бинте, дъщеря на пророк саллаллаху участваха. Анас каза, че Усман, когато излиза за преселване към Хабша, с него с Рукайя, дъщеря на пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше. Пророк саллаллаху не пристигна с обещанието, не знаеха, че къде те пристигнаха. Той излиза навън да има някаква новина за тях. Една жена дойде. Тя каза за тях на пророк съсъм това каза, че след Хазрат Лут, Усман е първият човек, който с семейството си по пътя на Бога е преселвал. Хазрат каза, когато Усман бин Афан искаше да преселва към земята на Хабша, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че да вземеш Рукайя със себе си. Аз мисля, че вие ще помогнете един на друг. Че вие двама ще бъдете и ще помогнете един на друг. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Асма, дъщеря на Абу Бакър, че отивай да докари новина за тях. Те къде пристигнаха, какви положения има. Асма, когато се върна, Абу Бакър беше до пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тя каза, че Усман и вземайки на едно коне и сядайки на Рукайя, отидоха към океана. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, о Абу Бакър, Хазрат Лут и Хазрат Ибрахим след тях, те са първите, които заедно преселваха. Когато се върнаха от Хабша, пише, Ибн Саак каза, че пророк съсъм, тези последователи, които преселваха към Хабша, те им пристигна новина, че Мека стана мусулманин. Тогава те се върнаха към Мека. Когато пристигнаха до Мека, те знаеха, че тази новина беше лъжлива. Тогава те, вземайки мир от различните хора, влязоха в Мека. Някои бяха такиви, които преселиха към Медина и участваха в Бадър и Ухуд. С пророка саллаллаху алейхи ва саллям те участваха. И имаха някои, на които неверниците в Мека спираха и те не участваха в битката Бадър. Идвайки от Хабша, които преселваха в Медина, Хазрат Усман и жена му, Хазрат Рукайя, дъщеря на пророк саллаллаху алейхи ва саллям бяха. Хазрат Усман в Хабша остана няколко години. На книга пише няколко години. След това няколко последователи, слушайки лъжлива новина на курайшите, се върнаха в Мека. Той също се върна. Тук знаеха, че тази е лъжлива новина.
няколко последователи се върнаха пак към Абша, но Усман остана в Мека, докато те преселваха към Медина. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям на всичките последователи каза, че да преселват към Медина. Хазрат Усман със семейството си отиде към Медина. В една традиция пише, че Усман пак се преселва към Абша, но повечето книги разказват, че Хазрат Усман втори път не отишъл към Абша. И второто преселване, който пишат в книгите, и хората не казват така, не беше така. Разказвайки за преселването към Абша, Хазрат Мирза Башир Ахмед Сахиб, който той пише, той разказва, че в първите проповеди, разказвайки за другите последователи, разказах, но тук трябва да детайлно да разказвам. Мирза Башир Ахмед Сахиб каза, когато мусулманите имаха много проблеми и курайшите много дадоха проблеми на мусулманите, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на мусулманите, че те трябва да преселват към Хабша, и царят на Хабша е справедлив и е много добър човек. Той не е жесток с хората си, народа си. Хабша на английски Ибисения или Етиопия казват, в север, изток има в Африка. И вътре океана, Червен океан има, няма друго нещо между Саудитска Арабия и Хабша. В това време в Хабша имаше властта на християните и царят беше Наджаши. И до сега и царите казват на него същото име. Мирза Башир Ахмед каза, в Хабша имаше връзка с търговията и Аксум беше главният град в Хабша и до сега е много хубав град. Аксум имаше много силна власт и Наджаши, името му Асма беше, който беше справедлив и много умен и разумен и силен цар беше. Когато мусулманите имаха много проблеми, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на тях, които имат възможността, те да преселват към Хабша. Това, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, в месец Раджаб 5 нави, 11 мъже и 4 жени преселваха към Хабша. И известни са Хазрат Усман бин Афан и жена му Хазрат Рукайя, дъщеря на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Абдурахман бин Ауф, Зубайр бин Авам, Абу Хузайфа бин Утба, Усман бин Мазун, Мусаб бин Умейр, Абу Салма бин Ибн Асад и жена му Умми Салма. Мирза Башир Ахмед каза, това е чудо, че тези хора, които преселваха, които имаха, те бяха от силните племена на курайшите и бедни не са в тях. Ние знаем, че първо хората, които бяха от силните племена, те не бяха защитени от ястоки на курайшите. Друго, че робите толкова бяха слаби, че нямаха сила да преселват. Когато те преселваха към юг, пристигнаха до Шуайба и така благословен. Те имаха там, веднага беше там един кораб готов, те се качиха на кораба и така пътуваха към. И курайшите, когато знаеха, че хората излязоха от техните ръце, те отидоха зад тези преселените хора. Когато пристигнаха до океана, кораба беше отишъл и така се върнаха с празни ръце. Мусулманите имаха много мир в Хабша
И Бог ги пази от жестокостите на Курешите, но както различни истории разказват, не мина много време в Хабша, че пристигна тази новина, че всичките Куреши станаха мусулмани. В Мека има мир. И резултат излиза от тази новина, че повече преселваха пак към Мека, когато пристигнаха до Мека, знаеха, че тази новина беше лъжлива. Имаше много проблем за тях и някои се върнаха обратно към Хабша и някои и скривайки или имайки мир от някой силен човек, отидоха в Мека. Шавал 5 нави е това. Първо и само 2-3 месец мина, когато те живееха в Хабша. И тази новина беше лъжлива. И така те така разпространяваха тази новина нарочно, че хората се върнаха. Но ако ще мислим, че това събитие е истина, може би това събитие има, кое в традицията пише. Хазрат Усман за него казва няколко години живее в Хабша. Това не е правилно. Ако това гледаме, което преди разказа, така само има 3 или 4 месец. Тези хора живееха в Хабша. Мирза Башир Ахмед Сахиб каза, това не е правилно. Той пише, ако мислим, то е истина, че може би има това събитие, има, което в традиции пише, както в Бухари пише, това е. Един път Пророк Сасалам в Каба рецитира главата Наджм, няколко стихове. Там беше главите на неверниците и бяха също няколко мусулмани. Когато свърши глава, той прави сажде. И всичките мусулмани и неверници също правиха сажде. И не разказват защо неверници правиха сажде, но знаем, когато Пророк Сасалам го рецитира с много добър начин стиховете на Корана, тези стихове такива бяха, особено за единството на Бога и за него, че той е всемогъщ. Така пише в тези стихове и за неговите благослови разказват. И в това силните думи предупреждаваха на Курешите, ако те няма да спират за лошитията си, тогава те ще станат като тези народи, които отказваха от пророците на Бога. И в крайните стихове пише, елате и да отивате в сажде пред Бога. И след тези, рецитирайки тези стихове, пророк саллаллаху алейхи ва саллям и всичките мусулмани веднага отидоха в сажде, гледайки цялата случка, Курешите също с мусулманите те правиха сажде. И това не е чудо. Защото в такава положение понякога сърцето на човека действа на него, околните неща, той върши такива неща безмислики. И които са тези неща, които са обратно на неговата религия. Не мислейки вършат хората, понякога веднъж идва проблем. Един човек, който не вярва в Бога, той също казва Аллах. Аз питах на няколко тези хора, които казват, да, това е истина, че ние не вярваме в Бога. И когато има такава положение, без мислейки излезат думите, че има Бог. Куреши не вярва, те вярваха в Бога, Курешите, те вярваха в един Бог. Когато гледаха, мусулманите отидоха в сажде. Курешите също правиха, но така како нещата действат, те са само за малко време. И хора се връщат в положение, първото положение. И от когато станаха в сажде,
Курешите вярваха в идолите си. Това е една случка, който пише в правилните традиции. Ако муаджирин се върнаха от Хабша, че заради това събитие, Курешите, които искаха тези хора да се върнат в Мека, вземайки тази случка, те правиха известен тази новина, те Курешите станаха мусулманин. И това, че има мир за мусулманите в Мека. И когато тази лъжлива новина отиде в Хабша, слушайки това, те много се радваха и се върнаха. Но когато пристигнаха до Мека и знаеха истината, няколко скривайки и имайки мир от някой силен човек на глава на Курешите, на неговата защита влязоха в Мека и някои се върнаха обратно в Хабша. Ако имаше истина за Курешите станаха мусулмани, това беше само толкова. Главата Наджам, когато рецитира в sajde, които разказват, Бог знае истината. Ако муаджин се върнаха от Хабша, някои пак се върнаха към Хабша и Курешите по вече станаха жестоки и ден по ден те вършиха по жестоки неща за мусулманите. Затова, починявайки на пророка Сърсън, другите мусулмани приготвяха скрито да преселват. И бавно те преселваха. И така преселваха. И тези хората 101 човек станаха в Хабша, в тях беше 18 жени. И в Мека много малко мусулмани станаха в Мека. Хората казват, че това е второто преселване към Хабша. След това за Мирза Башир Ахмад разказват, че едно друго нещо има, който казва, че това не е истина тази случка. Това в историята началото Раджаб 5 Нави и в Сажди Рамазан 5 Нави казват. В дата разказват, че хората Шавал 5 Нави мухаджирите се върнаха. Отиване преселване и се върнаха в Мека 3 месеца. И ако ще гледаме от времето на Сажде, то е само за 1 месец. И в това време това не е възможно, че от Мека към Хабша толкова малко време да преселват 3 пъти. Първо мусулмани пристигнаха в Хабша и някой човек вземайки тази новина отиде в Мека, в Хабша, и мусулмани пак преселиха към Мека и 3 пъти това пътуване или оставяйки другите неща. И хората приготвят в толкова малко време не може да стане така. И невъзможно беше това, от когато правиха сажде и муаджирин Хабша да преселват обратно. По това време от Мека до Хабша първо отидоха юг и вземайки кораб, който не беше винаги готов, и океана, преселвайки в океана, пристигнаха до Сал и след това от Сал до Аксум, който далеч от Сал пътуваха и по това време много бавно пътуваха. 1 месец или 2 месеца трябват да пътуват от една посока до друга. Затова това събитие не е истинското събитие, но ако има истина, то не беше повече това, което преди разказвах. Бог знае истината. И какво да беше начини? След малко време Хазрат Усман се върна от Хабша и след това Хазрат Усман преселва към Медина и така разказва за братството, че Мухаммад бин Джафар бин Зубайр каза, че когато Усман от Мека към Медина преселвал, той отиде Хазрат Асан бин Сабит неговия брат, Хазрат Ос бин Сабит от племе Наджар
в него смисълът стана. Муса бин каза от баща си, че пророк съсъм между Усман и между Усман Абдурахман бин Ауф ги прави братство и баща на Шидад бин Ос бин Сабит и Усман между тях ги прави пророк съсъм братство. И някой казват ето Убада Сад бин Усман Зуркай и с него той стана брат на Усман. И в традиция пише Усман беше братство със себе си прави пророк саллаллаху алейхи ва саллям. В Табакат Кубра пише че Ибн Лабиба каза когато Усман бин Афан в последните дни когато неверниците затвориха на него, той пита на хората, че има ли талаб между вас? Те каза да. Той каза на него и кълне се на Бога, дали ти знаеш, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям прави събратство между мухаджирин и ансарите, тогава той пророк саллаллаху алейхи ва саллям със себе си прави брат на мен за него, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Усман е в братство с мен. Тогава Талха каза, кълне се на Бога, това е истината. Тогава Хазрат Талха питаха хора и другите хората бяха до около къщата на Усман, те питаха какво ти прави? Хазрат Али с кураж каза, че Усман каза, пита по името на Бога, каквото той пита беше пред очите ми и трябва да свидетелствам, аз не мога да лъжа. И каквото вие искате да вършите. Хазрат Рукайя почина и сватба за Уmm Кулсум, така пише. И Абдулла бин Мухлиф бин Харсан Сари каза, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде за битката Бадър и изостави Усман пред дъщеря на Рукайя, тя беше болна и тя почина, когато Зайд бин Харса към Медина докара новина за победата за битката, че Бог е дал на пророка саллаллаху алейхи ва саллям тази победа. Пророк саллаллаху от имуществото на Бадър дал една част на Усман и беше равно на другите хора. След смъртта на Рукайя, пророк саллаллаху алейхи ва саллям с Усман бин Афан на своята дъщеря Уmm Кулсум прави сватба. Хазрат Хурайра каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям с Усман се среща до врата на вратата на джамията, каза, че това е Джибраил. Каза, че да прави сватба на Уmm Кулсум толкова зестра, колкото беше пред с първата дъщеря и така да има сватба с теб. Айша каза, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям прави сватба на Уmm Кулсум с Усман, казано с Мумен на Уmm Кулсум приготвяйки на моята дъщеря, изостави пари Усман и да се пее нещо пред тях. Така тя прави. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям след 3 дни отиде пари от Уmm Кулсум и каза, о моята дъщеря, как ти гледаш мъжа си? Уmm Кулсум каза, че той е най-добрият човек. От Уmm Кулсум пари от Усман до 9 хиджри беше. След това тя стана болна и почина. Пророк саллаллаху води джаназе на нея и той седна при нейния гроб, че той гледа, че пророк саллаллаху така седеше до гроба на Уmm Кулсум, че той плачеше. В Бухари така пише тази традиция, че Халал от Анас бин Малик каза, той каза, че ние рецитирахме джаназе на дъщеря на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той каза, пророк саллаллаху седи до гроба, седеше до гроба и гледах,
че сълзите тичаха от очите му. В една традиция пише, че пророк на смъртта на Мусалман, ако имах трета дъщеря и щеше да правя нейната сватба с Усман. Хазрат Ибн Аббас каза, че пророк саллаллаху преминал от място, те Усман беше седеше там. Уме Кулсум бинт Расул саллаллаху, той плачеше, тя е починала. Човек каза, че с пророка саллаллаху двама приятели, Абу Бакър и Умар бяха. Пророк саллаллаху питал: Усман, защо плачеш? Усман каза: о пророк на Бога саллаллаху алейхи ва саллям, затова плача, че сега нямам връзка, не съм вашия зет. Двете дъщери починаха. Каза, че не плачай, кълня се името на Бога, който има моята душа в ръцете си. Ако се имах 100 дъщери и да починат един след един, една след една, и щеше да правя сватба на всяка с теб. Това беше отношение на обеща от двете страни. И Усман притесняваше, че той беше зет. Пророк каза, това отношение продължи. Следващия път се разказва на другите неща. Всеки петък се обръщам вашето внимание към молитвата за пакистаниците, за ахмадите, да се молите. И враговете, мислейки това, те са много жестоки с нас, но те знаят, че има Бог, има който е жив. И той също върши. И той също е много силен над тях. Когато той наказва, никой не излиза от неговото наказание. Нека Бог да им даде разум и тези хора да бъдат справедливи и да мислят с разума си и да не вършат жестоки безмислейки. И така и за хората на Алджазайр, те да имат силна връзка. На другите места също има враждебност срещу ахмадите. На всяко място Бог да пази на всеки ахмади. След молитвите има няколко джанази, невидимите джанази. Искам да ги разказвам. Първо, господин Мулана Султан Махмуд Анвар и вис Назар Ислам Шад Марказия и беше Назар Хидмат-e Дървеша, беше Назар Ислам Шад Риштаната си беше 11 януари в Рава. Той почина, беше 88 годишен. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Баща му Чодри Мухаммадин беше и майка Рахмат биби беше. Баща му в 1928 година направи бейт на втория халиф и стана ахмади. Султан Махмуд Анвар Сахиб беше единственият неговия син. Мола Султан Махмуд Анвар до мидл учи, основно училище свърши и давайки своя живот. 1946 година в Мадраса Ахмадия Кадиян той влиза. След Пакистан в Ахмеднагар Джамия Ахмадия той отишъл. 52 година Моли Фазл правейки април 1956 година той стана шахид и свърши Джамия Ахмадия. Сватба му там Махмуда Шока Саба и дъщеря Чаудри Садък Дин Сайб. Нека Молана Джалалудин Шамс в годишно събрание рецитира. Нека той има двама синове. Един син Исан Махмуд е вакф зиндagi в Tehrik-e Hadith служи. Мусалман първо в Гуджарат той отиде да служи като мисионер в различните градове в Пакистан. Той работи 1944 година до 1978 година в Гана. Беше и аз бях също в това време в Гана. Гледах
че той се преданността служеше там. 82 година до 83 година сектори Маджлис Карпардас беше. След това Садър Маджлис Карпардас стана 83 година. 1983 година, 1998 година Назар Слаушад Марказия беше до 2011 година Назар Хидмат Дървеша и до 17 година 2017 Назар Истаната беше и заради и беше болен за това той свърши работата си 2017 година. Той говореше за много добър начин и произнасяше реч с много добър начин. Много има случаи. Той имаше връзка с различните хора, от различните групи и учените хора. Когато говореше с уш, той даваше отговор с много добър начин. Беше много добър, с много добър начин произнасяше речта си. Слушателите слушаха неговите речи, мисионерите, които работеха с него, така пишат, че той работи с нас. Всеки това пише, че с много добър начин той отнасяше с нас. И тахаджуд молитва се пазваше и на мисионерите се обръщате внимание към тахаджуд молитва. С халифа имаше много силна връзка, съвършена връзка имаше. Той имаше също изпитание в четвъртия халиф за малко време, но със съвършено подчинение той прекарва това време и подчинявайки той работил. Някой човек каза, преди беше Назар и сега работиш под Назар. Той каза, Мурабин Сада дъщеря му се пише, че халиф знае кой къде трябва да работи. Аз дадам моя живот. Ако ще кажа да мете стаята, аз така ще върша. И Бог и поправи положението. И негото съвършено подчинение пример, аз мисля, и Бог прие. И пак той стана член на Съдрани Махмадия и стана назир. Където той живееше с Амир, той винаги подчиняваше в Крачи и на другите места. Бог да прощава на него, на неговите деца, да продължават неговите добрини. Той е писал книгите. Една книга Калма Тайба е знак за Ахмади. Друга книга Бог и Пророк саллалаху алейхи ва саллям от Коран и Хана Каба. Корана и него книга и колко са Ахмадите в света. Една книга и защо шария хора не приемат. Една книга и наказани за тохин и рисалат. Те са неговите книги, той написал книги. Той работи с много добър начин. Нека Бог да прощава на него. Второ джаназе Молана Мохаммад Умар и Назир Слаушад Кадин, който син беше Пике Ибрахим. 21 януари той почина 87 годишен беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Неговото отношение беше от Керала. Баща му Ибрахим Бути, който беше враг на Джамат Ахмадия, много силен враг. Преди 10 години той да се ражда, Мусиф за търговия, отиде в Мумбай. В Мумбай имаха много Ахмади, които имаха търговия. Малабар Ахмади. И той се срещна с Ахмадите. Той знае за вярата на Ахмади Джамат. И в 1924 година, когато втория халиф отиде в Мумбай, тогава той прави бейт по ръцете на бейт и така той стана Ахмади. И след това той
също отиде в Кадиян. Молана Умар в 1954 година отиде в Кадиян и след което коса Пакистан и имаше мадраса в Кадиян. 55 година той влиза в мадраса и 61 година съвършвайки учението и от Панджаб университет свърши Моли Фазъл. Един година той беше като учител в мадраса и в който учеше последовател Бай Абдурахман Кадиян Джалал. Една година той сутрин отива в неговата къща, той рецитираше Корана. От 62 година той продължава работата си в Индия, в големите градове на Индия. Той работил и беше много успешен мисионер. И речите бяха и той участвал в събранията. И четвъртия халиф, когато комитор, там имаше събор, който продължи 9 дни. И Мавлана Осман Шахид и другите и хората отидоха там особено. И той работи там. Четвъртия халиф на едно място така хвали неговата работа в проповеда си. Има някой джамата там един човек, който работи цялата работа и превеждайки тези неща на проповеди, той разпространява и тези джамати с благословите Бога има развитие. Веднага те слушат думите на халифа и целият джамат знае, че какво става. От Саут Индия има нашия джамат, които не знаят урду език, има такива джамати. Нашия Маули Мухаммад Мусайб Бог дава сила на него, че веднага когато се слуша, той превежда моите проповеди и разпространява всичките джамати. С много труд той работеше. Една година той в Палестин работил, Коран Карим и книгите на обещания Месия и магазини. Той превеждал на малиям език до 2007 година, когато Назир Исламшад Марказия правих и след това Едишен Назир Исламшад Талим Коран Вакфиязи той стана и след това като наиб Назир Ала той служил с много добър начин, той служил всичките неща. Свършвайки мадраса Ахмадия, той 53 години служил на джамата. Той изостави 4 дъщери след себе си и зети и внуци има и правнуци. Той имаше много сила да служи на джамата. Когато отиваше някой Ахмади, пътувайки, работейки джамата, той превеждаше своите неща. Сри Ланка национал президент пише в историята на Сри Ланка, Тарих Ахмадият, ще пазим това време, когато третия халиф Молана Сахиб дойде като централния мисионер. 1907 година той отиде и с много сила, духовна сила гледахме една промяна в джамата и Молана. Той служил с много добър начин. 1994 година в Комбо град в Рам Кришна хол Молана имаше такъв реч и слушайки повече 400 хора се събираха, особено Рам Кришна в и cultural minister Honorable Devraج действа речта му на неговото сърце. Много хвали. Затова този реч Молана Сахиб от Гита, четейки мантър, каза, че пророк Сърсърм е истинския пророк. Някой неговия реч досега е известен при тях. 4 книги на обещания Мусlim, 4 книги той е преведел и 7 книги той е написал в Суба Тамил Наду, магазин Самадана, Вазри. До дълго време той е публикувал
и разпространявал в другите региони. Нека Бог да прощава на него и да улчава неговото място в рая и да даде възможност неговото потомство да имат силна връзка с джамата. Следващия джаназе господин Хабиб Ахмед Мураби Сисла, който е синът на Мохамед Исмаил Фактирия, 25 декември почина в Исламабад с сърдечна удръж. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. 79-та година той стана мисионер. В различните места в Пакистан той е работил. 1989 година до 2003 година в Нигерия той служил. В това време септември 1998 година Амир Миши Чай Нигерия беше до 2002 година. С много преданост той работеше и той в мохалата си с работеше много добър начин. Той остави жена и 3 дъщери и 2 синове. Нека Бог да прощава на него и да даде възможност на неговото потомство да има силна връзка с джамата. Следващия джаназе господин Бадрузаман, който преди малко вакалте мал ЮК каркун беше. 3 януари той почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Много трудолюбив работник беше. 1944 година Сираджова Амритсър беше роден Ахмади в Худам Ахмадия. Той работеше като работил Кайзила Коета, след това Ансарулlah Балучистан беше назим. 86 година заради джамата имаше дело, той беше затворен. В затвора беше заради Бога. И 85 година и 89 година той работи в вакалте Малулия в Лондон дойде. И в Раким през 17 години вакалте Мал, едишн вакалте Мал Лондон той работил. Нека Бог да прощава на него. Следващото джаназе господин Мансур Ахмед Тасир, който синът на Маули Мохамед Ахмед Наим Мураби Сисла и работеше в Ехтисаб Назати Мурава. В Лондон той дойде при сина си 30 декември. Той почина и беше 70 годишен. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Той 25 години служи на джамата като работник на джамата в различните отдели. Много добър човек беше, много трудолюбив, с халифа имаше силна връзка и казваше на другите, посветваше на другите така. И с много търпелив беше и много трудни работи дадоха на него. И понякога от двете страни хората имаха и много бяха силно против него, но и той отнася се много добър начин обич с тях. Толкова служеше на джамата, че беше дъщеря доктор Файра беше давател има. Сутрин той отиваше в офиса. Жена каза, че сега има сватба, днес да имате отпуск. Той каза, че времето 9 часа отивам в офиса, ще се върна на своите хора отнася много добър начин. Ако имаше разногласие и с много уважение разказваше своите неща, той застави жена Рекшанда госпожа, 2 синове и 2 дъщери има. Нека Бог да прощава на него. От детството знае на него. Той учеше с мен. Винаги гледах. Беше много добър начин и скромен беше. И отнасяше, усмихваше, никога не кареше. И това стана при него тези качества до края на неговия живот. Той много помагаше на хората да имат мир. Следващото джаназе доктор Ибрахим Ванга от Танзания, 9 декември
почина 73 годишен беше. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. В медицина, Макрира университет, Юганда, той учеше събраксун за Бога. Първия локален лекар беше в източна Африка. От училището той участваше в религиозни събрания и когато хората обвиняваха на джамата, той имаше сила да знае за джамата Ахмадия. По това време с мисионер Шейх Абу Талиб Санди той се срещна, той беше негова роднина. Когато той говори за тези обвинения, Шейх Сахиб отговори на него с най-добри начин на него. И той дал Корана на свахилски език и книги. Четейки тези книги, доктор Сахиб прави бейт. Те благословен на Бога. До края на живота си той беше много силен Ахмади. И на всичките хора той проповядваше исляма и Ахмадия. За проповедта имаше едно силно нещо в своето сърце, затова беше той известен. В Бенгази оставаше книги и даваше на хората, раздаваше на хората. Хората питаха, че вие сте лекар, вие продавате книги. Той отговаряше така, че когато в болница и имам лекувам на телата, но сега лекувам душите. И те са различни за неща. И помагам на хората. С халифа много силна връзка имаше. И за децата си той възпитаваше като учението на исляма. В дома си той учеше колективна молитва. В къщата има библиотека. Имаше много книги. И също имаше книги от джамата, литература от джамата. На децата си, че да станат всичките Ахмади се молеше и казваше на другите също. С джамата има силна връзка. Всичките деца имат силната връзка с джамата, като баща си те са добри. Нека Бог да правите да има силна връзка и молитви на баща си да изпълняват. Нека Бог да прощава на доктор Сахиб и да увеличава неговото място в рая. Следващо джаназе госпожа Сугра Бегам, Йена Дин Мухаммад Сахиб Нангли Дървеш Кадиян, 6 януари. Тя почина 85 годишна беше. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Тя вадил на Хаким Мухаммад Рамазан Сахиб беше дъщеря му. Спазваше молитвата, се молеше таджуд намаз. Гостоприемлива беше, търпелива беше. Имаше много атрибути и много добра жена беше. С халифа има силна връзка. 23 години тя служи на Наджна Майла. Тя беше мусия. Двама синове и две дъщери тя изостави след себе си. Един син 40 години служи на него, Беширудин Сахиб. Другия син Мунирудин. Низамут Тамират Кадиян работи. Нека Бог да прощава на нея и нейните деца да продължават добрини като нея. Следващото джаназе Чодри Краматулла Сахиб 26 декември почина 95 годишен беше. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Той е последовател на обещания Масия Хазрат Чодри Шадин Сахиб. Талиан беше неговия внук, който в Сиаркот прави бейт на обещания Масия алейхи салам. Той беше много добър човек, обичаше на хората, помагаше на бедните и помагаше на бедните хора и беше много благодарен на Бога и беше имаше преданността. Неговият син Сухел Сахиб пише, той много помагаше на гостите, гостоприемлив беше, особено тогава, когато мисионерите идваха при нас Бадин Синд. В Фуркан Фост той служи 83 година до 2008 година. В Алфаза Интернешнъл той работеше. В къща си той представи своя къща за работа на джамата и една част като намаз център имаше в неговата къща. Неговите дъщери
Тия също син също служи за джамата. Един внук Фархад Ахмед е мисионер, мораби сестра тук в ЮК. Пресен медия работи. Нека Бог да прощава на него. Неговите деца да продължават добрини като него. Следващата джаназе Чодри Мунаввар Ахмед Халид от Германия. 20 август почина 58 годишен беше. Инна лилахи инна илайхи раджиун. То с системата има силна връзка за проповед. Той работеше, участваше и в Германия в различни времена като председател и генерал секретар. Той работил в Ансарула. Той също служил в различни места. Освен това, когато беше в Пакистан, в Техрик като менеджер, той работил на земите на Техрик. С халифа имаше силна връзка. Той беше муси. Изостави жена и 5 синове и 6 дъщери. След това Асира госпожа, жена Садик Саим Махмуд, ретайр мораби сестра Бангладеш, 27-8 ноември почина. Инна лилахи инна илайхи раджиун. Маули Мухаммад Садик Сахиб, Маули Мухаммад Сахиб и Нешна Амир беше неговия дъщеря. Много гостоприемлива, търпелива и добра жена беше. В Рамазан постоянно рецитираше Корана, свършеше Корана в добрините. Освен това, имаше много добри атрибути и вършеше добрини. Нека Бог да прощава на нея. Следващото джаназе Рафиудин Бат, 6 декември почина 92 годишен. Инна лилахи инна илайхи раджиун. Молви Хайдун Сай последовател на обещания Месия Свято беше неговия син. Благословението на Бога, когато беше млад, той прави стана муси. На различни места служи на джамата. Мубадам Али Зеленаровал беше председател и Амир Халка Вакент беше. Амир Халка беше Вакент председател беше. Беше затворен в затвора заради Бога. Той са 4 дъщери и един син остави след себе си. Един зет Насим Ахмед в Найджерия като мисионер работи. Нека Бог да прощава на него и за всичките починалите хора, да увеличава неговите места и да даде место на тях пари себе си. След молитвата ще невидимите джаназа ще рецитирам за тях всичките. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر